Добре. React е английска дума, която значи реагирам, въздействам, противопоставям се и контратакувам. Така се казва глобалната инициатива срещу фалшифицирането на стоки, която всъщност определя стандартите на правата за защита на интелектуалната собственост на марките. React е глобална мрежа, която има и интерактивна система, чрез която да разпространява знания и информация по отношение на фалшифицирането на стоки и как да бъде предотвратено. Освен това, React предоставя услуги за противодействие срещу измамниците, като много хубав пример е, че към момента се използва в над 128 държави. В борбата си с фалшифицирането на стоки, React се води от мотото "Мисли глобално, действай локално". Така работи всъщност и организацията, тя си сътрудничи с митническите служби на съответните държави. Когато бъдат заловени фалшификати, организацията съдейства с това да алармира властите, да проучи приликите между фалшификатите и оригиналният продукт и да бъдат предприети съответните мерки. Освен това, подпомага и съхранението и унищожаването на тези фалшиви стоки, което само по себе си е изключително скъпо и трудно. Също така, всъщност насърчава и рециклирането им, което абсолютно си заслужава една похвала. Тъй като мрежата е много голяма, това позволява на React да реагира моментално при наличието на сигнал. Наясно е и с това къде проблемът с фалшифицирането на стоки е най-голям и подпомага властите да изработят нови законови мерки и да ги имплементират срещу фалшифицирането на стоки. Важно е да се отбележи, че откритията, които платформата React прави онлайн, не остават само онлайн, а се превръщат и в реални действия. Може да се каже, че всъщност компанията е този гений IT, който сме виждали във филмите, който успява да неутрализира лошите в много кратки срокове и заброени дори във филмите секунди, на живо малко по-дълго, но в изключително кратки срокове.